Здравейте, приятели! Добре дошли в епизод 3 на LP-то. Нека да играем Майнкрафт заедно. Отново Каптен Мум тук. И започваме. Чувам скелети. Скелетур. Отново хора, наистина съжалявам за зациклянето му. Просто не знам. Съжалявам наистина. Най-скоро време ще си купа монитор. Обещавам ви. Приятели, заради вас. Готов ми е метала. Ако не сте забравили. И ще се направя един чест, в който да го сложа, защото още няма да правя нищо с металът. Няма да правя нищо с... Защо съм това? Както казах в предишното видео, изпращайте ми пиемове на това, какво искате да направя. Гарантирам ви, че до 3 епизода не до 3, но малко повече. И помнете, че нямам време да угодя на всички желания, така че ако не успея да направя нещо, моля ви, не ми се сърдете. И ето въглища. Точно каквото имах нужда. Защото тези въглища сега мога да отида да ги взема, но... просто чакаме да стане ден, за да идем да си свършим нормалните дела. Чакайте ми, скоро ще се изхъби. Като стана дума за това. Като стана дума за... сега. Как ще измъкна? Да, верно. Имам дървена кирка. Леле. Тотално забравих за нея. Просто ще копая с нея докъдето мога. Като стана дума за коментари, искам да ви кажа, че също така и нямам време за да отговоря на всички. Така че моля ви, не ми се сърдете и за това също. За Бога, наистина ми трябва нов монитор. Може би в епизод 5 или 6 вече ще съм с монитор. Но едва ли. Не знам. Също така, забравих да ви кажа в миналото видео, също така ще правя и уроци с Redstone. Аз вече направих един урок как да започнем с правенето на влакче. Започнах просто така с няколко завъртулки и блока и нататък ви го оставих на вас. Искам мисля да проведа такъв като конкурс. Да, ще проведа. Обявявам от утре, което утре мисля е 15, ако не се залъгвам. 15 януари. Добре. От 15 януари започвайте да ми изпращате видеота на
какво сте построили. Аз ще избирам победител. Ще сложа печелившото видео в... Да, ще сложа печелившото видео в... изгрява слънце. Какво виждат очите ми? Зомби с... Леле. Виждате ли онова зомби с броня? Виждате ли го? Кажете ми, че го виждате. Зомби с броня. Това ме е зомби вилиджър. Греша ли или не? О, кога дойде тук, бе? Зомби вилиджър, много демидж прави. Ще умра. Не! Как можах да умра от едно просто зомби? Оу! Леле! Бързо, нещата ми, трябват ми нещата ми. О, яйца! Искам си яйцето. Искам си газето. Извиня за това. Леле! Забитаки. Искам да отрепа кокошка. Добре, не искам. Добре, няма си хъба време да отивам си за нещата. Заплеснах се. Тъпо зомби! Как можа? Добре, тук е. Не. Падам. Ох. Ма зомби! Зомбирано. Зомби, фирясало. Идва. Бързо, влизай вътре! Не помощ! Ще умреш, зомби! Не, няма да умреш. Така съм идиот! Много ще умра. Не. Лошо зомби. Не дей. Лошо зомби, не го искаш. Мечи ми, виждам го на земята. Мечи ми. Давай, обърни се. Не, отново ли? Сериозно ли? Ти сериозно ли? Леле. Спално ми се е променил. Виждам бравата си. Зомбито пак ме видя, скапано зомби, как всичко виждаш? Медиум. Помощ! Аз съм страхливо бебе! Не! Провал! За Бога с това зацикляне. Знаете ли какво? Умръзна ми това зомби. Знаете ли какво ще направя? Мразя да го правя. Като мязана измама, но просто нямам такива. Писфал. Докато си взема скапаните неща. Защото това скапано зомби е скапано. И е зомби. Нали скапано е зомби, скапано зомби. Да. Човек, това зомби е отвратително. Брат ми Петър ще има да се смее. Ще ми се смее как съм викал. Зомби! Ще ми се смее. Ще дотрепя няколко кравички. Знам, момичета, знам тези момичета, които ме гледат, знам, че съм много жесток, но
Какво да се прави, момичета? Какво да се прави? Не ме намразвайте, мацки, не ме намразвайте. Умри. Yes! Храна. О, мили боже, това изглежда невероятно яко. О, дори вече виждам какво ще направя тук. Определено виждам. Бой в задника на кравата. Yes. Храна. Идва ми да запея опа зомби стайл. Има такава песен. Добре, това беше края на епизод 3. Вече имам идея как да го кръстя. Многобройните провали на мен. О, да, така ще го кръстя наистина. Чао, хора! Знаете, че ви обичкам. Адио.